Така е. Аз честно бих си пожелал едно изказване в още по-прав текст, отколкото Вера Йоурова го направи. Наистина бих желал тя да каже, че независимо колко е красноречив главният прокурор на България, в момента в който трябва да се дигне чершафа, отдолу се виждат само и единствено проблеми. Аз мятам, че за да направи тази преценка на Вера Йоурова много и помага и това и помага и нейния происход. Тя е от Чехия. В Чехия, макар и нещата да са доста по-добре от нас, не са кой знае колко по-различни. Тоест, тя разбира много добре, за разлика от, бих казал, западноевропейците, членове на Европейската комисия. Тя разбира проблемите доста сигурно и в тази връзка тя направи интересни намеци за предстоящия мониторингов доклад. Тя каза, че той ще бъде честен и обективен и че той ще бъде пряко обвързан с преценката доколко политиката в България успява да приложи препоръките, отправени до сега. Съвсем конкретно в последния доклад имаше 17 на брой препоръки. И аз искам съвсем накратичко първите две да спомена, защото те са важни. А именно първата препоръка се отнасяше до прозрачното избиране на членовете на Висшия съдебен съвет от парламентарната квота, с съответния дебат, със съответното включване на представителите на гражданското общество. Ние всички си спомняме какво всъщност се случи набързо, закътано, без да се даде някаква особена гласност на кандидатурите, без да се обсъдят качествата на кандидатите, се случи това нещо. И второто, председателите на върховните съдилища, избора на председателите на върховните съдилища, това беше втората препоръка, също да бъде много прозрачен и ясен, с много важен дебат относно нравствените и професионалните качества на тези кандидати. Отново, Който не налице, стана, ние в имаме крайна вече сметка. препотвърдение избор на Георги Чолаков, точно така. И в тази връзка искам да кажа, че да, тези две препоръки, те са изпълнени от българската политика, но за съжаление с обратен знак. Поне такава е оценката както на нашето сдружение, така и на инициатива Правосъдие за всеки, които сме много, много навътре в проблематиката и очакваме това да бъде взето съответно в доклада. Може би отново съставителите на доклада ще използват един малко по-мек език с оглед предстоящото председателство на България, но в своето същество той трябва да продължи да бъде наистина онзи, как да кажа, онази примка, онзи нашийник, който е поставен на България, за да гарантира, че поне на милиметри ще отлепим в правилната посока. Защото в отсъствие на този мониторингов механизъм, тук никой не трябва да си прави абсолютно никакви илюзии, че ние не само, че няма да отлепим напред, ами ще се върнем и то с много големи крачки назад. Така е, адвокат Георгиев. Нещо важно трябва да отбележим, че все пак еврокомисарката Вера Юрова е бивш политик, бивша политичка, социал-демократка, така че тя много добре така познава, как да кажа, Така е, да. менталитета на политиците и говоренето на едно и правенето на съвсем друго. Това е много важно. Апропо на Сотир Цацаров и на властта, никак не й върви с дамите, защото Вера Юрова, без да изпадам в някакъв сексизъм, разбира се, е втората жена, която разбутва по някакъв начин на статуквото. Преди това беше прословутата румънска прокурорка, която дойде на посещение в България. Лаура Кайвеши, да, точно така. Кьовеши, да. Има ли нещо общо между двете дами в смисъл, освен че говорят в прав текст, доколкото е възможно, разбира се? Трудно ми е да правя паралели, тъй като Лаура Кайвеши, разбира се, е действащ магистрат, но има все пак нещо, че дамското участие както в политиката, така и на отговорни длъжностни позиции много често се оказва като особено благотворно, тъй като дамите на тези позиции очевидно са в състояние да правят много трезви преценки и да не се артикулират участват. проблемите, да. Да, и да не съучастват, така да се каже, на принципа на мъжкото приятелство. Също не искам да изпадам в сексизъм, но то по някой път наистина води по-скоро до мечешки услуги, отколкото до решаване на проблеми. Сега, трябва да кажем, че днес е важен ден, защото колегиума на Върховния касационен съд, ако не се лъжа, трябва да вземе решение дали
да сезира Конституционния съд за тези промени в наказателно-процесуалния кодекс, които де-факто прехвърлят важните дела, между които и корупционните, в новосъздадения специализиран съд. Какъв е залогът? И така да завършим. Залогът е много висок, тъй като ние имаме едно вече наистина извънредно правосъдие в лицето на специализирания наказателен съд с, знаете, различни правила. То ще се отнася до най-вече до корупцията по високите етажи на властта, но не само. То ще бъде от една страна бухалка за едните и със сигурност някакъв почивен дом за другите, в зависимост от коя перспектива се гледа. В тази връзка искам да кажа, че съм особено разочарован от Висшия адвокатски съвет, който въпреки, че даде една много негативна оценка именно за тези изменения в наказателно-процесуалния кодекс, за пореден път очевидно няма да се възползва от конституционното си право да сезира Конституционния съд заради съответната несъобразност на законодателството, и ние в адвокатурата за пореден път ще трябва да разчитаме наистина на активността на нашите колеги магистрати, в конкретния случай на пленума на Върховния касационен съд, те да ни свършат работата. Просто адвокатурата изпусна един перфектно подаден пас от страна на политиката. Явно това е един от проблемите в адвокатурата, нали? Да, да, те са много проблемите, но това е един наистина въпиющ проблем, защото адвокатурата разполага с това конституционно право да сезира Конституционния съд и досега не се е възползвала от него. Това беше идеална възможност да го стори. Прочее, другия въпрос, за който ВКС щеше да заседава днес, дали също да го отпрати към Конституционния съд, са прословутите бонуси в този специализиран наказателен съд, но преди малко до мен достигна новината, че макар и с много крехко мнозинство, парламентът го е гласувал. Да, извинявам се, не бонусите, ами прословутото отпадане на магистрати заради повдигнати срещу тях обвинения. Това е... Там има изменение, слава Богу, някакъв глас е наделял, слушали са се в препоръките на Венецианската комисия и това изменение, което беше прието само преди няколко месеца, вече няма да присъства. Магистратите ще могат да бъдат отстранявани от поста си, само ако са им повдигнати обвинения, които са в пряка връзка с извършваната от тях работа. Тоест няма да имаме ситуацията, ако магистрат е карал с превишена скорост и го обвинят, заради това той да трябва да бъде отстранен и да не може да си върши работа.